Лек автомобил предизвика катастрофа след като мина на червено на кръстовището до кооперативния пазар в Русе. Въпреки че този участък от булевард Цар Освободител е много натоварен, катастрофата се размина само с материални щети. Сигнала за инцидента е бил подаден около 8:20 тази сутрин. По информация от полицията, шофьор на Мазда минал на червено и отляво го засякло БМВ. В резултат на удара лявата предна гума на Маздата е изкривена. Тъй като автомобилът не можеше да се придвижва на собствен ход, се наложи той да бъде изтеглен с платформа на пътна помощ. От полицията уточниха, че пробите за алкохол на двамата водачи са отрицателни.